Здравейте! В това видео ще ви покажа как бързо и лесно можете да обедините няколко Excel файла в един, като използвате Power Query. Например, всеки месец получавате една и съща вид справка с еднакви колони и искате всичките да се обединят в един файл. Така ще можете да филтрирате, да сортирате, да търсите информация в тях и нататък много по-лесно. Ето как става. Отиваме на Data, Get Data, From File, From Folder. Избираме папката, където са нашите файлове. В моя случай тя се казва Data и кликваме върху Open. В прозореца виждаме списък с всичките файлове и тъй като искаме да ги обединим, натискаме Combine and Loads. Чакаме да се зареди, което ще се отвори нов прозорец. Този прозорец показва как изглеждат данните от първия файл, заглавията и няколко примерни реда. Потвърждаваме с OK. Excel автоматично събира информацията от всичките файлове и я зарежда в нов работен лист. И сега като мине това зареждане, ще можем да видим обединените данни от цялата папка. Тук е важно да отбележа, че по подразбиране резултатът идва като таблица режим Table и ако ни трябва като обикновен range, трябва да изберем Convert to Range, но първо да премахнем форматирането, иначе Convert to Range няма да го направи автоматично. След като форматът е изчистен, избираме Convert to Range и вече данните ще са в класическия вид, с който повечето хора са свикнали да работят. И това е всичко. Само с няколко клика можем да автоматизираме обединяването на данни и да си спестим доста ръчна работа.